Коста! Коста има поздрав винаги. Дай Майк много харесвам. Колко скинове имал на него. Но сега. Гледай, колко много скинове. Гледай. Мен макивчето има бая скинове. Обаче най-много макив е това. Той робот Dynamite макив и много то са чушките. Виж какво як. Сега, нека видим звука му, който се правя. О, мале, той има толкова много звуци. Какво ще ги правя? Абе, най-лесно е така. Не, чакай, какво? Не става. Добре, днеска не завим. Хайпер Крол. Колко много скин. Гледай! Много скинове! Гледай, бе! Ето много малко скинове. Снимах ефтера. Рико, ето ще. Искам да кажа нещо невероятно за Шели. Стелър Шели. Ако отворите ето тук. Виждаме. Стелър Шели! Това беше нещо много добро. Не виждам се очень много. Аз много са кефа на Стелър Шели. Това местната бол. Никой. Build and brawl. Build and brawl. Купувам. Just fix it. We can do it. Така, днеска ще купувам ще купувам стъра. Ето макив. На стю. Няма коля да стю. Самка стю. Всяка стю. Много макив. Watch this. Тук ме ето. Готин. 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 Бе, як. Така. Джок. Ето макив. Купувам го. Така. Сега нека да промъкнем малко в шопа, да видим кое има. Птици можем да купим. Колко може Хайпер Чарджа вече ги... Имам вече Хайпер Чарджа всички, тъй че ще ми се падат само по 1000 коина. Така е, аз го казвам. Сега, отваряме най-голямата кутия. Тап-тап! Тап-тап-тап-тап! Продължай. О! Джемове. Да, как не. Оставя. Аз купил за тестеси. Мале. Гледай колко тази четляня. Стига. Той е мега як. Да си купим още 300 за 30. Мале, аз сега ще стана от сега шопа. Всичко си ограбя аз. Джо, какво ме интересува? Така, накрая. Свети двойката. Гаджет на Нани. Свети единицата. Стар пауър на Гайл. 10 джема. Че добре, хора. Няма лошо. Нека сега да отворим. Сега, от най-малката до най-голямата. Аре, пак гледам ще отворим. Гаджет на Аш. 10 джема. Гаджета на Аш. Аш не е много
Така... вие помните ли мола, който... Ако някой играе от по... Ако някой играе от по... Така да е, рано да кажем играта, може да спомня, когато забраниха Supercell да играе за САЩ. И много макивши това скина на яйцето на Пам. Обаче невъзможно го махнат от Supercell. Така, Hypercharge. Така. Сега ще купим офертата за 360 джема. Четах ли 600 няколко. Пак да имаме тези парички. Ста коста. Сега още 360. Днеска ще бъда лудия Brawl Stars човек. Мале, още малко и наближавам. 1 милион пари. Още купувам. 1 милион. Мале, 1 милион пари. 2 милиона пари, хора. Аз съм луд. Не. Ашкера. Коста. Мале, харчим джемове, ама никак ще играем на игра. Пак ще станат 1 милион. Бешким. И така, започваме игра. Аз съм лудия Бристиан, който купува за джемове само неща. С голяма супа. Спаде. Така, съм TNT. Сега можем на някъде да се пренесем с Dynamite. Пак съм TNT. Мале, ако играх с Крой, се включи Hypercharge към някой силен бролер и го убия. Крой има най-силния Hypercharge в играта. Така ми казаха приятелите. Шкере! На този скина. Dynamite Song Tutorial. И тук само с Dynamite си играем. Dynamite. Ще се науча една друга. Ще се толкова. Шкере! Ние тук сме един и също скинове, бе. Вика, Dynamite. И за нищо не става това. Буквално. Нищо. Сега ще играем с някой по-силен брон. Ама ние тук само Dynamite бяхме, бе. Шкера. Дауна! Бешким, Пак играем с Dynamite. Дауна! Пак сме само Dynamite, бе. И Крол сега се въртял. Как сега то убил? Морти! Роботския Морти си е мега добър. Нищо, минус 20 купи, нещо. Аз ще трябва да се спрека се включа Hypercharge, просто той ще види. Ще види това. И пак сме на 1 милион чела. Шкере. Така, нека да взема малко кредити. Така. Нека поне за пътките и коняко се взема цялата кутика. Охо. Я гледай какво става, тинче. Гледай, шкере. Забрани. Джемовете му интересни. Сега пак ще ми джемове за скилове. Аре. Skins, claims, coins. Legendary Star Drop. Така, отворихме го накрая. Да видим скин ще се падне ли. Скин на Макс! Стига! Hermas Max
Аз веднага ги познавам. Аз съм много добър да познавам бровари. Go, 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 go! Let's go, zigzag! Scary, you're so magic, scary, six so good. Така, я на кюс. Нямам. Дай си 9 години, аз ще се чакам. Този път майче ще купим оферта за още парички. Още пари, дай 360 джаз парти. Дай, купой, 300, купой. Ешкере, я гледай коста. Не може. Оп, хайде да играем с някой 7 броля. Някой, който... игра с... Руфш! Има новата картинка, скин на Док Ръвс. Ако сте видяли. С кой играе? Док, не. Док не стреля. Аз искам някакъв, който стреля. Морчис. Роботския Морчис, както му уби. Не. Его. Mortis, Ringara Blue, I am a Prixon of the Knights. Mortis, Ringara Blue, I am a Prixon of the Knights. Oh, he the best. I am the Protectors. Тей. Я видим сега кой ще победи. Кой? Найто, ако гледате на... Ако някой от тия дето гледат видеото и гледа и Думай БГ, ще знае кой е Найто. О, сър пути. Аз това да игра с Кип, той е добър Кип. Идва бе. Сту. Там е лаво. Стига, бе! Миски, че играе. Защото много се залепвам на мустака на този тъпстю. Нищо, че той ми е любимия бройлер. Мога така да не личам. Планетариум. С 50 000. Аре бате. Иначе бустер. И с него искам да играя с Кланси. Снапчут. Спек. Едно спек, но макив. Как кит? Well, to be here. То не е филмче пирата, мале! Вижте мишка. You are stuck with me. Да, от Brawl Pass. Сега на Брок, дали ще му пише Brawl Pass Comps? Не Колт. Не Колт, Брок. Хак Брок, да. Нямам батерия, какво направя. Още имам пуста и ще трябва да се зареждам телефона аз. Да се изхабя, няма нищо да стане. Няма видим сега. О, мале, тук е след. Идва бе, О, мале, мога да се залеча на някой. Не мога да повярвам. На Емс. И тая гадната Макс ме уби. Не знам как мога да играя. Трябва да вземам някакви дизискани да... Thrilled to be here. Really. Ешкере.
Szkere. Jak dwie kosty. Вече имаме 2 милиона джема. 2 милиона джемс. Искате ли да купим най-малката